Звезда с ярка светлина и глас озаряващ красотата на българската народна песен. Търсете Глория и първият ти фолклорен албум Пътеки. Радост и мъка. Представя Айна Студио. Ти не идвай, любе. Медиен партньор телевизия Планета Фолк. Кой ушиба и рака, хубо спуста. Търсете и специалното делукс издание, включващо компакт диск плюс DVD. България се кой. Търсете новият фолклорен албум на Глория – Пътеки.